да бъдеш или не. Това е въпросът. You intrigue me. Your articulation is reminiscent of a bowl when you describe. А знаеш ли, дояде ми се сладолет. Искаш ли? Не обичам сладолет. Ти си извратен. Съвсем малко. Когда увидишь своего брата, Борис, передай ему мои соболезнования. Здравей, Найденов! На какво дължа тази чест да ме повикате? Очевидно имам нужда от отдел пътна полиция. Тук съм. Какво ти трябва? Информация за един автомобил. Да не са ти открадени колата. Does your brother know you strangled with that man? Does your school know you buried someone? How did you know? Hmm? How did you know not to bring a gun? This 1500? I'll just say you're getting a bargain. I pulled a lot of legwork before coming here. Now, that fellow you just met with, name is Ignacio Varga. I suppose it makes sense. But I know you have your limits. Otherwise, I wouldn't be here. Затова избих един. И тогава ми на мисълта да довърша. Нали разбираш да убия? И не успомни факта, че като убийство щеш да е нищо работа. Че пътища, които се пресичат, когато някога се разделят, като ранени змии криволичат, но никога от тях не става път. Не си отивай.